Ето както виждате 11. Добре, тук какво имаме? 200 coins. Аз това тук играя на таблета ми. В телефона ми имах акаунт с 12 000 копи, но си го загубих. И съм си купувала 3 Brawl Pass-а. Дадох 60 лева на вятъра. Имах 47 героя. Имах 2 легендарни броуъра, Спайк и Леон. И се бирах за Амбър. Но си го загубих. Не знам дали си го загубих как е, но ми пише акаунт Locket. Значи акаунтът, че е затворен. Не знам дали така се произнася. Защото на училище никой не слуша в час по-английски, да. И не ми дава нито да си направя нов акаунт, нито нищо. Да. Сега ще отворим. Както винаги, както всички правят, така и аз правя. Оставяме стардроповете за накрая. Днеска си абонирайте за канала, забравих да го кажа, с камбанката и и дайте един лайк. Направих си репликите. Така, днеска стичнах да събирам кредити за... Абе, що ми толкова лоша светлината, бе? Стичнах да събирам кредити за... Така, може би така ще ме гледате. За клана си, новия броуър. И наистина там в моя телефон си купих 3 Brawl Pass-а. На Бъз, на Брок и на Стич. Не Стич, какъв Стич бе? На Тик Brawl Pass-а. И после при майка ми на телефон на майка ми си купих Brawl Pass-а на Емс. Обаче после аз не исках разрешение от родителите ми и баща ми си върна парите по някакъв начин и за наказание ми дадоха минус 5000 джема. И сега трябва да ги съберат да станат 5000. И има добра страна, която после ще имам 5000 джема, която даже за оферта няма няма я оферта даже толкова в шопа за 2000 джема. Смисъл, нали, може да ги купиш примерно 2 пъти по 2000 и един път по 1000, но няма наведнъж така да си ги купиш. Но аз докато ги събера ония джемове, остават ми още 4900 нещо, не по-малко, 800 нещо. Аз докато ги събера тези джемове, сигурно ще имам всички бролери, ще имам половината скинове. Така че започваме. Кредити. Не, аз отворих... добре, помислих, че отворих един стардроп. 10 джемчета, добре. 1000 PowerPoint. И между другото, тук от 5 легендари стардроп ми даде Амбър. Ето, ако не ми вярвате. И вчера мисля, че беше. Взех Леон от кредитите. Ето Амбърката. Колко блинки има? Добре. Да, сега имаме 6 стартропа, като се надявам поне един митик. И вътре ще съдите легендари, но поне митик, ако няма легендари. Поне едно митик и да е някакъв готин скин или нов броуър, а не... 200 PowerPoint. Добре, митик. Чакайте, забравих да си пусна звука на играта. Пускам, затварям очите си и си запушвам ушите. Гаджет на Mac. Добре, нищо.
Надявам да сте познати, както ви казах. Добре. Сега. Моля те, моля те, Господи. Колко минути снима вече? 4, добре. Така. 1, 2, 3 ста дропа. Моля те, Господи, моля те. Добре. Да, още едно митик, де. Да, казвах не едно митик, но не съм казал само един митик. Моля те, Господи. Моля те. Както вече всички знаем. Рейър! Даже 50 PowerPoint. Не 3 PowerPoint, койнове исках да кажа, но спаднаха 25 PowerPoint. Добре, поне да видим кой да апгрейдна. Манджа. Имам. Гаджет. Манди. Кен. Обаче, дали да не си апгрейд на митата да направим 9 Power? Или Леона? Се опитам да направя Леона на 9 Power. Добре. И още... Добре. Да. Когато имаш достатъчно PowerPoint-ове, нямаш достатъчно coins да апгрейднеш героите. А когато имаш достатъчно коинове, нямаш достатъчно PowerPoint-ове да си ги апгрейднеш. Както вчера. Вчера имах 105 PowerPoint-а и около 2000 монети. Ама мисля, че си купих гаджета, но не си спомняте. Нов сезон. Това добре. Така, да видим. Мисля, че имаше още един квест с Soul Showdown и още нещо, обаче ще влияе за Soul Showdown. Да. Пишете в коментарите кой ви е любимия мап и кой ви е най-мразещия мап. На мен любимия мап е Duels и Soul Showdown, ама ако трябва да избирам между Soul Showdown, просто Showdown ще казвам. Ако трябва да избирам в Showdown или Duels, просто ще избира Duels. Знам, че много хора няма са съгласни с това. Да, и най-мразният ми мап е Gem Grab. Направо не искам да увидим той Gem Grab. Така. Сега ще изпълним квеста. Между другото, веднъж от Mythic Starry Rock ми даде той скин на Бъс, който аз също много исках. Така. Абонирайте се за канала ми в YouTube. При майка ми качвам за Brawl Stars. Мисля, че Гергана и там някакви тирета, 7 хъта някакви бяха. Ама другото ми име е Brawl Stars 100 и Огън. Ама не такова 100 с цифри, 100 с емоджи. Пак нали с цифри, само че с емоджи, дето е червено и Огън. Огън е емоджи. Къде излезна? Не, трябва да самайна. Добре, защо трябва да се излагам? Значи, квестовете бяха 5-6. Аз изпълних всички без един, който е този. И мисля, че само 2 загуби направих, да една ли колко бяха, не знам. И печелих почти винаги. Пък сега трябва да се излагам на клип. При всеки е така. Вижте колко е як този скин. Вижте колко е хубаво. Не знам какво е това да ти трябва. Някакви бележки какви са те, да. Ама е много як скина. Така, да вземем те. Пауърчета, вече то си идва, е темото. Така, бързо, майница. Добре,
взема това палче. Извинявам се, ако не ме виждате, ама какво да не гледате на мен. Гледате там това. Играта, защо това стои? Много ме пасне. Плейгейн. Добре, пак ще брои за това печелене, защото тук ме е това, дето се виждам аз. И не мога да се видя колко бройлери остава. Мога, ама аз не съм гледал просто. Когато не снимаш клип, при всеки е така, играеш като професионалист. А когато снимаш клип, играеш като пълния нуб, който си е инсталирал Brawl Stars 2 минути, има 5 копии и има само Шели. Има 20 кредита. И който дори не е знаел какво означава Brawl Stars и е разбрал преди 1 минута. Така, тук има някой. Има някой, да не казвам какво. Добре, изхъбих супера. Всичко е точно. Не знам дали ме чувате, както ви казах, малко ми е дрезга в гласа, защото съм малко болна. Да, звука е силно. Чакайте малко да го намаля. Чакайте малко да го усиля. Така, шоудаун с динамик. Аз така му виках. Динамик. Добре, нищо. Така, плейгейн. Между другото, като бях малка, се чудих защо като оставя това. Нали, тези запалки, дет не са с нормално огънче, с такова. И като го пусна, то се държа. В смисъл, нищо не му правя. И още се чудя даже защо е така. Ето. Ама, чакай. Не, чакайте, ще ме убия, с малко ще така. Добре, чакайте, ще скрия един храст само. Не, че ви пука, ама изказвам мнението. Не мнение, а показвам там. И ето, просто го пускам. Ето го огънчето, вижда ли се? Вижда, И пускам. Ама този път не стана. Бързо ще идва мъглата. И ето как се задържа за малко. Ама преди се задържа по-дълго. Знам, че е някакъв тъп нещо, което казаха. Това е положението. Айде бързо. Не, добре. Скачаме. Така, сега идваме после примам. Не, мамичката. Добре, пак се бори за победа. Сега може да ни стигне койна да апгрейднем долу. Може да ни стигне. Не може. Добре, Манди. Ела тук. Манди ми е любимия герой. Ето както виждате, Манди ми е любимия герой. Така ще подсъкаме още малко. Както виждате, ми трябва още малко да взема кредите. Колко? 950? 950! Добре. Играем му. Сега ще паузирам на пауза. Да, ще паузирам на пауза. Ще продължа. Колко минути е вече клипа? 15 минути. Хора, ще го изрежа някъде и ще го кача това в YouTube. Ще пусна втора част веднага или ще видим кога. Тук някъде ще го изрежа малко, защото ми трябва профил. Не, какъв профил ми трябва, не знам. За да мога да качвам по-дълги от 15 минути видеа. И то вече май стана 16, колко станаха? Не, 15 и 47. Добре хора, абонирайте се за канала, дайте един лайк на това видео. И да, чао, ще има втора част. Първо ще заснема и тази.
ще заснема и втора част и после ще ги кача. Чао!